Недоволство на българите по света срещу промените в изборния кодекс, прияти от парламента. Българи, живеещи в Лондон, излязоха на протест срещу решението секции в чужбина да има само в посолствата и консулствата. В писмо до Народното събрание български студенти в Оксфорд критикуват решението да няма избирателен район чужбина. В петиция, публикувана в социалните мрежи, пък сънародниците ни зад граница се обръщат към президента и премиера с настояване да се върнат за ново обсъждане спорните текстове, а президента да наложи вето. Около 80 000 българи в чужбина няма да могат да гласуват, ако настоящия закон остане в сила, пише в петицията. Гласуването ще стане физически невъзможно заради дълги разстояния до урните и още по-дълги опашки, които ще се образуват с намалените избирателни секции. Според тях, форсираното въвеждане на електронно гласуване крие сериозни рискове и не е решение. Искаме да гласуваме, казват българите в Лондон. В Англия сме повече от 50 000 по официални данни. И ако трябва да гласуваме единствено в Лондон, в посолството, това няма как да се получи. Поради простата причина, че например, последния път, когато бяхме в посолството 2012-2013 година, тогава секциите успяхме да гласуваме само 16 000 човека. Това е в посолството. Тоест, 50 000 няма начин как да гласуват, да речем, в Англия. След Лондон и в Брюксел казаха не на промените в изборното законодателство. Недоволните организираха флашмоб пред постоянното представителство на страната в Брюксел. Според организаторите, промените в закона показват, че депутатите работят за партийния си интерес, а не за гражданите. Промените обслужват само уста ГЕРБ, БСП, ДПС, Патриотичния фронт. Малкото гласове на разума са заглушени от многобройния хор на глупостта, написаха организаторите в призива за протест.